Какво ли ни носи второто по време? И трудностите могат да бъдат временни, но силата, която носиш след тях, ще бъде вечна. И утре винаги има нов шанс. За ЦСКА шанс е свързан с Леандро Годой. 2 на 2. Кошмара се превръща в кошмар за Славия в 52-та минута. ЦСКА изравнява. Дебютен гол за Леандро Годой с червената фанелка. Символиката тук е неминуема. Точно когато привържениците повярваха, точно когато привържениците запалиха своите факли, ЦСКА повярва на терена. Душан Керкес не е много по-спокоен. Още едно заучено положение, късо изпълнение, удар към вратата. Ето го шута на Годой. Втори гол с екипа на ЦСКА за кошмара, както го наричах и продължават да го наричат. Домакините напред, а резултата да бъде 2 на 1. Годой. Стреля Леандро Годой, безкомпромисен. 2 на 1 за червените в края на първото полувреме. Скоро Соломон Джеймс може и да получи червен картон, тъй като не говорим за контакт, който е ниско долу в краката, а за изблъскване в гръб, точно така. Монтана ще остане с човек по-малко на терена. Ако контакта бе долу в краката, двамата футболисти бяха влезли в съприкосновение неволно от страна най-вече на Соломон Джеймс, който бе изпратил крака си на пътя на Леандро Годой, нещо, което можеше да бъде счетено като евентуален опит за игра с топката или преследване на топката. То съдбата на Джеймс тук нямаше да е толкова тежка, колкото се оказа. Видяхме обаче по какъв начин с лявата си ръка Соломон Джеймс изблъска в гръб Йоанис Питас. Без никакъв опит да играе с топката. Нещо, което носи още повече проблеми на тима от Северозапада. И дава възможност на Леандро Годой да отбележи третия си гол. Третия гол за ЦСКА и втори за него в днешния ден. Той е на лице. Армейците печелят този двубой с 2 попадения, аванс прямо Монтана и ще се насочат. Тъй като мина много малко време след неговия пропуск от Дуспада, това би могло да има своето психологическо въздействие, би могло да тежи както на него, така и на отбора. Но тази грешка, така да се каже, от негова нещо драматично по никакъв начин. Но пък и знаете, заради лошото начало на сезона за ЦСКА, страшно много точки бяха изпуснати и феновете са зажаднели за успехи. Ще може ли сега ЦСКА да спечели матча? Точно това се случва! Леандро Годой с второ попадение в срещата. Имаше хора, които казваха, че Леандро Годой може да покаже повече, че може да бъде лидера на ЦСКА. И днес той го демонстрира, фиксирайки обрата за армейците. И както Леандро Годой до този матч нямаше попадение срещу Ботев Пловдив, сега отговори с 2. Че имат соколите да извървят, за да могат да се чувстват по-спокойни за своето оцеляване. Йоанис Питас, добро овладяване в наказателното поле, спасяване на Максим Ковалев. И Леандро Годой за пореден път пронизва своята любима жертва, а именно Спартак Варна. Минутата е 70-та и тук някъде ЦСКА слага точка на спора. Тимът на Христо Янев стига до още едно попадение във вратата на Максим Ковалев. Радост за привържениците на отбора. Джеймс Ето, хубав пас за Леандро Годой, който ще потърси второто си попадение в сблъсъка. И то е факт. 77-ма минута. Леандро Годой наказа за пореден път отбраната на Спартак Варна. А ЦСКА да се забавлява в последните няколко минути. Два от трите завършили до днес матча. Идрис остана в игра за 90 минути и сега възможност за ЦСКА. Гола е на лице. А червените откриват 10 минути преди края на първото полувреме. Огромни комплименти тук на сметката на Джеймс Ето, който отне топката от краката на Лукас Риан. Седмици. Как обаче се стигна до проблемите за черно-белите? Движението и включването от втора позиция на Джеймс Ето. Премерената агресия в
в поведението на Джеймс Ето, който ето тук издебна точния момент, в който игра с топката, изпрати я пред Лукас Рич. Има своето решение, дуспа за ЦСКА в 93-та минута на този двубой. Или пък затишие преди радостта за Локомотив Пловдив. Един удар по топката, който ще определи съдбата на този двубой. Годой стреля и бележи. ЦСКА посяга смело към трите точки в заключителните мигове на този двубой. Толкова близо, но и зрители.